Благодаря много за чудесно представяне. Обласкани сме и се радваме, че има пълна зала днес. За да кажа малко повече за път от скапто пара в успех. Интересно заглавие. Така или иначе сме подготвили една презентация, която ще бъде интерактивна. Така че ще очакваме, ще се надяваме вашите въпроси. Но тя е насочена главно към това да споделим някои съвсем така конкретни човешки съвети, уки, които сме научили от вече 10 годишния почти път, както сме в Телерик. И мисля, че ще бъдат полезни, защото те са в голяма степен универсални за всяко едно начинание, било то стартъп или каквото и да било учителско начинание. Преди да преминем до същество, ще дадим все пак 2 минути, за да ви разкажем какво е Телерик, какви сме ние. Телерик реално е една идея, която къде е сериозно, къде е сериозно. Аз съм да кажа, че ако не пишете изключително добре слайдовете, това не е проблем, тъй като после ще дадем презентацията и всеки ще може да я свали. Ставам общо взето една мечта и до някъде по случайност, сигурно нещо доста значително, което изобщо нито сме планирали да се очаква, че се получи по този начин. Реално това беше едно страхотно препускане, вече 10 годишно, през което станахме така участници в много ups and downs английски, много препятствия, много предизвикателства, но едно изключително интересно начинание, на което ще ви разкажем за малко. Иначе какво е Телерик, наистина с две думи, като софтуерна компания е изключително общо. Реално това, което ние правим като продукти, решения позволяват други софтуерни компании, софтуерни отдели, по-бързо да разработват крайни приложения, чрез използване на техни проекти, application development и собствено модулно съставяне на приложения. В наши дни ние обхващаме вече доста широк спектър от цикъл на разработка на софтуер, помагаме не само програмисти, но и цели отдели, като QA и Product Manager, да се дава по-бързо, по-ефтино и по-успешно приложение. Малко цифри за нас. Почнахме 4 човека преди почти 10 години, лятото стана 10. В наши дни сме около 500 души, вече в целия свят. Имаме 10 офиса в щатите, в Англия, Германия, дори Австралия. Най-голямата група е в България и доста сериозна група от LG също така. Както казах, от мен 10 години беше доста забавно и сега ще ви проведа през тези 10 години. Първия епизод или по-скоро, както наричаме, нулевия епизод е това, какво стана преди Телерик. Да, аз мога да разкажа така малко. Общо взето нито един от нас не е имал амбиции да се реализира в софтуерния бранш. Съвсем други неща мислихме. Аз мислих, как ще стана финансист, в кариера на Wall Street. Оказа се, че съдбата има други планове. Мисля, че и за Светозар, за Бойко, за Христо беше същата история. Може би само Христо, нашия технически директор, е имал ясна идея, че се занимава с технологии. Но по стечение на обстоятелствата, ние четиримата, аз, Светозар, Бойко и Христо се събрахме в една компания. Бойко също е от Американски университет, имал основателите са учили в тази зала и имам много мили спомени. Събрахме се в една компания, която беше от софтуерната индустрия и която ни даде тласък в кариерата. Страшно много неща научихме, имаме изключително хубави спомени от там, всеки един от нас в различна област, но стигнахме един момент, когато виждахме, че нещата не вървят достатъчно добре. Не достатъчно време с необходимата скорост и ние имахме доброто желание да вземем мерки, да говорим с ръководството и да направим нещо по въпроса, защото искахме
нещата да вървят. И написахме едно писмо, което беше спратено от Бойко, но нещата не се разбиха точно както си ги представяхме. И Бойко беше уволнен, ние тримата се чудихме какво да правим и ние все пак бяхме писали. Решихме от солидарност и ние да си тръгнем. Така се оказахме в предприемачето неволя. Много хора и днес включително ми казаха, искате ли да станете предприемачи от правна детска възраст, и ние ще ме казва сега. Другите искаха да сега и жърникари, полицаи, не искат да станат предприемачи. Не беше точно така, но се озовахме предприемачи. Дадохме се няколко месеца, в които да успеем да направим нещо или да си търсим нова работа. Това време можехме да си позволим. Нямахме деца, нямахме семейство, нямахме сериозни ангажименти. И се захванахме с това да правим проект на парче аутсорсинг. И тогава беше модерно. Бързо разбрахме, че в това нещо няма хляб. И решихме да пробваме да направим един наш експериментален продукт, реален продукт, който да изкарваме на пазара и да го продаваме на световния пазар. И за наш късмет, съдбата и късмет също играят много голяма роля за успеха на това нещо. Не само индивидуалните качества на хората, които основават един бизнес. И времето беше подходящо и продукта се получи, и ние се окуражихме така малко по малко, продукче по продукче, клиент по клиент, колега по колега, нещата се завъртяха и за сравнително бързо време успяхме да развием доста богат набор от продукти. Искам да подчертая, че основно, причина за нашия успех беше още от начало сериозната структура, която бяхме устроили като работа. Тя се достига гордо от този начин. Заложихме на силен един програмист, който върши цялата работа и ние тримахме такава проблема в менеджер по цял ден. И само карахме да работи да покупае, имаше гътър, пек монитор пред него и ние само карахме давай. Слушайте какво пише по дебелите книги, които учите в университета. Отидете на около връзката в София, ще видите модерния менеджер. Всъщност, шегата на страна, факт е, че наистина само Христо беше реално техническото лице. Аз, Васил и Бойко бяхме нетвени си хора, бяха завършили бизнеса в американския. Помогна, защото успяхме още в началото да си разделим много важни дейности, които са важни за абсолютно всеки стартъп в абсолютно всяка област. Това са неща като маркетинг, финанси, връзки с клиенти, инфраструктура. Ще кажете, какви връзки с клиенти, това е инфраструктура, 4 човека, 0 долара приход. Но въпросът е, че ако си поставите още в начало правилната структура, процесът почне да работи по-добре. Има много неуспешни, според нас, стартъпи, които прекалено се фокусират на инженеринга, с идеята, че един чудесен продукт ще се продава. Там не е така. И освен чудесен продукт, трябва да се поставя основата за абсолютно всичко по него да е добре направено, за да стане бизнес начинанието успешно. Както Васил каза, ние започнахме без ясна идея за продукт, по-скоро с проекти, но това много което обединяваше, че се опитахме, както сме извали тук от първи тип, отделено да се отнасим професионално, поне да се научим да направим професионална организация, въпреки че бяха само 4 човека. Добрите практики са важни и те градят един ритъм. Това е изрових от архивите, публика на нашия сайт от 2002 година, както вижте, още няма продукта в Google. И тук с общо усилие успяхме да стъпим една история, която опитваме да проведем на скрит и копираме нещо. Както Васил спомена, започнахме от един малък продукт, който общо взето оставихме в интернет, писнахме в няколко галерии и Христо ни постави ултиматум, че ако не продадем едно копие до 3 месеца, това е положението, той се връща в Бургас и нашето мечтание. Мина ми копира.
Така че имахме дедлайни, в дедлайни предположение, че нямам абсолютно никакви начални капитали. Но както ти го казах, 28 август, 22-а. Аз тук искам само да дам един от хора. Едно от много важните неща, когато започвате бизнеса, това е да имате те наречения runway. Да ви е ясно за колко време трябва или да се получат нещата, или да не се получат. А не така половинчато да ги правите и да чакате нещо да се случи. Давате си срок или става, или не става. Ако не стане, пробвате с друга идея, но винаги се работи по едно конкретно нещо, което или става, или не става в желание, поставено от вас срок. Много хора, казвам го, защото аз говоря с доста хора и виждам нали, как пробват да съчетаят фултайма работа с стартиране на собствен бизнес, други инициативи с бизнес, четвият идея, едновременно експериментират и така половинчато го бутат половина, една година и половина и се губи всякакъв момент. Това просто не е начин да правя. На 100% отдаденост, скача се вътре или се получава, или не се получава. Особено когато в начална фаза, така начинът fake it or make it. Т.е. да се опитате да направите нещата по-добре и да изглеждате по-способни от това, което реално можете. Вие ще намаксате с времето, но за пред света трябва да отделите особено внимание на вашия имидж и на вашето представено отделение. Нищо, че сте малки. Никой не знае колко малки сте реално. Но това кредибилити е важно за първото доверие на първите хора. И както се оказа, фокусът е просто нещо, което може да се бори просто в началото, ако и са. Един много сериозен маунстон за нас беше реално наемането на първия служител. Защото това беше човек, на който ние вече трябваше да плащаме заплата, когато на себе си не можеха да платим. Тоест трябваше да можем да привлечем за идеята и вече наложим една дисциплина, че това не е нашето начинание по нещо, а реално вече трябва да се грижим за заплата за някакъв друг човек. И това също се дава практики, което ние сме сумаризирали така, че може би е най-добре в началото, когато имате идея и енергия, да почнете собствени средства, ако това е възможно. Защо е така? Защото ако тръгнете от ден едно с идеята за финансиране, за инвеститори и си фондове, идеята ще се загуби и ще се загубите дисциплината на това, че трябва да се разпростирате само там, където пристигат сили. И направихме така и определено да съжалявам. Контактите също са много важно нещо, защото когато градите първоначалния екип, той най-вероятно ще бъдат ваши колеги, приятели, на които можете да се доверите и с които имате сходни виждания за живота, изобщо начин на работа. Те не трябва да са ваши копия, не могат да бъдат, но трябва да бъдат и тя много добре да се сработи. Ако първи хора са ви добри, те най-вероятно със сигурност ще изградят тима и след време ще поемат управлението на самата фирма, когато тя стане по-голяма като неща. Това е много най-хубавите неща на университета. Не толкова самото образование, което ще получите. Това може да трябва там винаги да давате най-доброто от себе си на контактите, след това, което ще го остане. Човек много често сменя професията, след като завърши, забравя нещата, които получава си. Чисто надежно си признавам, че не си спомням почти нищо от това, което съм учил. Но контактите, които съм изградил в университета, приятелствата, те са ми помагали много. И много голяма част от първите хора в фирмата са хора от нашето окръжение, наши приятели от университета. 2003-2004 година реално почнахме да разрастваме екип, т.е. трябваше вече да наемем хора, които не познаваме, хора, които ще приведем.
привлечем от яви за работа. Това е също една интересна фаза, която трябва вече да се пречупите и да започне да се доверяват на хората. Отново принципа за сходност на вижданията, а не толкова професионална подготовка и опит за определящи, защото това ще са хора, които ще работят из година. Хората, които нехме с първото обяд става, тук беше за един човек, вих си трима, те ни харесаха изключително много, нехме и тримата и те са нас и до днес. Точно поради тази причина ще повторя за десети път, че първите хора са нещо, което може да ви помогне да си изправите или да се бори организацията. С разрастването на продуктовото портфолио вече започнахме да експериментираме с лицензиране, с окрупняване, реално методите и инструменти, които бяха по това време, втора, трета, четвърта, налични за интернет реклама, пиар. Става много интересно. Това, което ни крепеше, че нямахме абсолютно никакъв страх да атакуваме големите конкуренти на пазара, който тогава, въпреки че беше сравнително похождащ, имаше много сериозни играчи, предимно от Северна Америка, от Западна Европа. Тоест, нивото на компаниите, с които се сравнявахме, беше много високо и това ни помогна и ние да се научим по трудния начин много неща. Това, което разбрахме е, че общо взето невъзможни неща няма. И е много важен човек да си вярва. Не да се самозаблуждава толкова велико, но да си вярва, че не е загубен някакъв време и може да направи нещата. Че има си това образование, което сме получили. Това, което ни е дал университет, което сме постигнали. В крайна сметка можем да направим и да бъдем нещо. Аз това беше много интересен момент на отрезвяване. Когато си в университета, четеш кейс-стадите на всички тези големи, успешни компании и имаш едно виждане за света, че е перфектно, за тези компании, че са перфектни, че те всичко не правят както трябва. Оказва се, че не е така. И това нещо все повече и повече го виждаме, колкото време прекарваме в бизнеса. Така че вярвайте си, не са толкова перфектни всичките компании, всички са били малки някой ден, така че с това, че сте малки, ви дава много неща, като големите компании нямат. Абсолютно, особено в началото ние се опитахме да атакуваме конкуренция там, където те бяха слаби, но две места са достатъчни, за да можеш ли да изпъкнеш. И затова сме писали тук още повече фейките елементи. Тук е един скриншот на нашия уебсайт година и половина, може би по-късно. Както виждате, вече съвсем друг изблик, той придоби и някои много неща на него. Започнахме да участваме и да печелим важни технологични награди. Започнахме да участваме първоначално скромно, после малко по-агресивно и на важни международни събития, като Microsoft Tech Ed и така нататък. Опитахме се да бъдем, както казах, професионални, да изглеждаме по-големи, отколкото сме, защото ни трябваше това първоначално доверие. Все пак имахме и лек негатив от факта, че сме в България, макар че като цяло хората са доста отворени и не показаха някакви огромни предразсъдъци, което е чудесно. Друг съвет, който ви дам, бих ви дал да празнувате успехите си, колкото и малки да са. Това е една практичка, която направихме по новия уебсайт и един нов продукт, който пуснахме. От тогава до сега друго нещо, което ни е известно, са доста мащабната фаза, която правим и преди това да имахме. Там не споделяме снимки. Да, снимки не са за показване. И така, повече хора, повече продукти. Изобщо се завъртя колелото, ние наистина повярвахме, че това, което почна отвечено от приятелството, реално не остане бизнес. Първите хора вече споменахме. Културата е също нещо, което трябва яростно да пазите, защото една от най-големите заплахи за една компания е да загуби чара и основите, които има, когато била малка. Тъй като това е естествено.
процес, с окрупняването и разрастването на екипа, неща, които се работят, когато са били малки, спират да работят. И духа, енергията, взаимоотношенията на хората да започнат да се късат. С зъби и ноги се опитваме това да не става и днес, е нещо, на което трябва да обръщате внимание изключително много. Тук последната точка е много важна. Нещо не спираме да го казваме на всички млади хора, с които се виждаме, че трябва много рано да преценят дали искат да правят сериозен бизнес, който да бъде рано управляван като такъв, или да имат лайфстайл бизнес, който си се развива със съвсем друго темпо, но пък им дава възможност, когато си пускат до 34 седмици на море, 3 седмици на планина, и двата са еднакво добри. Но всичко зависи от това човек, какви са му амбициите. Общо взето и двете не може. Трябва едно от двете да се избере. И да прецените кое за вас е най-добре. 2005 беше много важна година за нас, защото успяхме в една малка, но важна категория да станем първи. Данни за пазара нямаше толкова налични, но съдейки по обратната връзка от клиентите, съдехме за това, че с един наш продукт успяхме да преборим конкуренцията и като качество, и като начин на обслужване, и като маркетинг, което ни даде още повече увереност, че трябва да се продължава с пълна сила напред. Това нещо е много важно, както ви казах, в вашия път като предприемачи много неща ще се случат по случайност. Просто когато тази случайност се случи, вие да я използвате до максимум, защото тя ще отвори вратите за други случайности и така чрез общо взето еднообразен ефект вие може да пуснете много неща. Така че случайности, но там захапваме сериозно преследване. Какво можем да кажем за нашия успех, защото успяхме в как да станем първи с този продукт, с тази категория, защото не стаях. И бяхме сравнително малка компания, нова в България, както ви казах. Борихме се с американски и канадски компании. За този път, когато се виждахме с тях, бяха конференцията, така и подминаха с насмешка. Бяха изключително самодоволни и невнимателни. И съответно, ние успяхме да ни настигнем и да ги изпреварим. Жесток урок, който научихме от тогава и гледаме сега ние да бъдем по същия начин самодоволни и прекалено бавни и внимателни, защото не е ясно кога някой по-бърз, по-мотивиран може да подведе твоите основи и да бъде такова. Това е една от най-основните характеристики на всяка една успешна кампания – самодоволството. Колкото по-успешни ставате, гледайте да не сте самодоволни. Ние преди много време попаднахме на една много хубава статия, която точно това казваше, че повечето компании се развалят и не се развиват добре не заради външни фактори, а заради вътрешни, заради различия между хората, заради самодоволство. Не го забравяйте това нещо. Помнете винаги, че някой чака да ви изяде лъвата. Трябва да работите сериозно всеки ден. Дали сте на първо място, дали сте на второ, не бива никога да подценявате никой един проблем и да се успокоявате, че нищо лошо не може да се случи. Как се случи това динамично в днешния свят? Всичко е нещо много важно и това е за процесите отвътре. Особено ярко почва да се проявява важността на тези процеси, когато екипа расте. Край на 2005-та ние бяхме колко вече над 50 човека, което направи много неща, които преди това можехме да правим като екип, имаме ходим заедно на обяда и си говорим, да сме абсолютно на една дължина на вълната с всички и когато станеш 50 човека, това че стане възможно. Въпреки това обаче, ние се стремяхме колкото можем да не губим връзка с съдещите си колеги. Имаме много нещата, които правихме до доста голям размер на компанията, да се виждаме персонално на всеки 3 месеца с всеки човек. Ние редувахме се, но все пак сумарно това отнемаше една седмица на 3 месеца, което голям шанс, ще кажа, това супер ни загубено време, но това е много тайна
важните неща, които сме направили, защото точно че стъпото бяхме да, да то критичен момент, 40-50 човека, да държим екипа с пътен и да градим тази култура, която ни помогна да стане. Научихме се да си говорим. Това е нещо, което не оценявахме колко е важно всъщност. Това да умееш да комуникираш с другите хора. То не е да комуникираш по начин, по който ние го разбираме, да си кажем ние каквото имаме да казваме, да го кажем по начин, по който другата страна ще разбере правилно ние какво искаме да постигнем, защо и другата страна да ни отговори със същото. Това не беше никак лесно да го научим, но беше едно от най-полезните неща. Стойността на комуникацията, това хората да могат открито да си говорят, постоянно да работят върху това, да я подобряват, защото тя има изключително голямо отношение към успеха на една компания, на един екип. От малък екип от 4 човека до огромна компания. Това е основата на компанията, нашата добрата комуникация между хората. Да, и в връзка с нещата, които споменахме за екипа и за първите хора, друго много важно нещо, което силно си искаме да споделим с вас. Това е ако и по-скоро когато в екипа ви попадне един неподходящ човек, т.е. няма нужда да е лоши нещо такова, просто което не се връзва в цялостната среда, трябва да се отървете от него максимално бързо. Защото може много трудно да се получи и за двете страни, и може много деструктивни процеси да се случат в екипа, ако не запазите тази цялост на ядрото и на културата, която сте изградили. Само един човек може много лесно да разгръв. 2006-2007 беше също така подобрена година в нашия развитие. Да, Женя, ако искаш да ги минем по-набързо тези неща, за да нямаме време да задаваме въпроси. Да. Който дава предложение, трябва да изпълни после. Това е друго нещо, което научихме, че като си много остат да даваш предложение, трябва после да участваш в изпълнението. 2006-2007 за нас бяха много интересни точка на това, че тогава за първи път почнахме да се разрастваме не само като броя хора в България, но и с развиването на чуждестранни офиси, мисля, че тогава открихме нашия щатски офис. Тогава започнахме да диверсифицираме нещо, което не бяхме правили преди това. Ние бяхме научили един модел, една ниша от продукти, но видяхме, че в крайна сметка компанията, за да се развива, трябва да излезем извън нашата зона на комфорт и да търсим нови хоризонти, които да ни направят да подготвим това компанията да бъде релевант и за бъдеще. И 2006-2007 белязаха точно този период за нас. Това, което искахме да посъветваме всеки един от вас, да не бъдете статични. Това, че се постигнал много в една област, не значи, че не можете да постигнете много успехи в други области, които са близки до това, което правим. Много е важно да не се хвърля човек от една област в друга, които няма абсолютно никакви допирни точки. По-скоро награждането на постепенно нещата. Горе-долу ги познават, които са нови, като бизнес модел, като target market, target audience, но все пак да са такива върху, които имаме не такъв опит. Да, 2006 края всъщност беше първото стъпване извън България. Открихме офис в Бостън, който въпреки, че бизнесът ни бе съмнително виртуален, ни помогна много да се доближим до начин на мислене и физически да осъществим връзка с комьюнитито, което е от океана, което представляваше основна част от пазара. От тогава до сега правим контролирани, но все пак стабилни стъпки в други държави, както споменах в началото, защото колкото и вече да става еднороден бизнес, особено интернет-базирания бизнес, колкото и английски на универсален език, разбираем от всички, е много важно да усетиш някои специфики,
на определени пазари. Това става само когато си на място, иначе не получава. Също така, през тези години, мога да кажа, че се случи още едно порасло на организацията и това е поради факта, че получихме първи сериозни оценки като бизнес структура, печелейки бизнес награди, печелейки HR награди. Всъщност наградата най-добър работодател, която печелихме в 2007, е може би най-ценната награда, която сме печелили до ден днешни, въпреки че след това още три пъти я спечелихме, защото това е награда, която е дадена в резултат на оценката на екип, т.е. идва агенция, която отвънка да оцени, а реално хората, работещи в компанията, дават тази оценка, която за нас беше абсолютен шок и изненада, въпреки че си обичахме колегите и знаехме, че по цяло атмосферата е окей. Но това ни шокира и ни даде още повече увереност, че това е начин да се върви напред. Тук само да кажем защо е важно като стартиращи предприемачи да участвате във всякакви мероприятия, било то сит-кемпове, било то неща като Empower, каквото и да е, където се качвате на сцената, за да си презентирате идеята. Това нещо ще ви помогне да стигнете до една по-добра идея. Само докато си пишете презентацията, ще видите една брой грешки, които иначе не бихте забелязали. Както си мислите в главата, всичко ви е ясно, чисто, но когато почнете да го пишете така, че друг човек да разбере това, което ви е главата, почнете да ви задават неудобни въпроси, тогава ще видите колко всъщност още работа има нужда от идеята и ще го научите преди да сте вложили изключително много енергия, финанси, какво ли още не в развиването на нещо, което може да е сгрешено от самото начало. Така че правете го. Дори ако не участвате формално на някакво мероприятие, представете го на приятели, отворете си, потърсете някой, който да ви зададе неудобни въпроси. Друга интересна година в нашето развитие беше 2008, когато се сблъскахме с две неща. Първото е първото сериозно за нас придобиване. Успяхме да направим партнършип, който прерасна в придобиване на една немска компания, което беше страхотен опит за нас, защото трябваше работим с адвокати, с финансисти, да съгласуваме законови шоколадни рамки на две държави, които въпреки са в Европейския съюз и двете, така че не са чак толкова съвместими. И след това се сблъскаме с нещо особено полезно като опит. Това е приобщаването на екип и продукт, идващи вън в твоята организация. Изликата винаги е поне 3-5 пъти по-бавно, по-много трудно, да, отколкото си представяте. И това е много важно за планирането на всяко едно начинание. Не мислете за best case сценарий. Той абсолютно никога не се получава. Подгответе се за по-сериозни, по-дълги битки. В крайна сметка, ако наистина преследвате нещата, те ще се получат. Може по-бавно, по-трудно ще се получат. Толкова нещо, с което се сблъскаха, това беше привличането на чужди инвеститори. Привличане не е точно думата, защото реално те се заинтересуваха от нас, както и ред на брой други. Темата за инвеститорите е нещо, което може да бъде цял ден на него. Но това, което искаме само да дадем като съвет е по-скоро да не се фокусирате на това като цяло, защото много плюсове и минуси, различни форми, но общо взето правилото е фокусирайте се на това, което правите, строите добър бизнес и инвеститори и възможности ще имате каквито искате. Не е добре на работа да търсите инвеститор тогава ти трябва. Няма момента, значи тогава има някакъв проблем. След това хора много по-късно и имате ясна представа изобщо защо го правите, тъй като си има специфики, които трябва да се научат.
през следващата година, по-бързо ще минем от тук, както споменах в началото, ние започнахме фокусирани върху девелоперите, програмистите като потенциални клиенти, точно с идеята да надскочим конкуренцията и да изградим някакво предимство пред тях, разрастване на портфолиото чрез допълнителни партньорства и придобивания, така че това е един по-голям процес. Тоест също това, което ви казах преди малко, придобивания, нови хора, нови продукти, които трябва да се интегрират, направихме още няколко пъти, просто беше трудно, но реално позволява вече ти да получиш един сериозен статут и положение на пазар, което вече е по-трудно да се разходи. Другото нещо, което тук сме отбелязали, което винаги го споменаваме като наша изключително голяма гордост, това е стартирането на Telerik Academy, което е нещо като наш си мини университет. Организираме страшно много на брой курсове, повечето по техническа тематика и всяка година вече минава по няколко хиляди човека през различни наши курсове. Било то за програмиране, веб дизайн, NLP и други работи. И екипа, който светва нам, успя да изгради инициативи, дава изключително голям резултат. Ние сме много доволни, тъй като виждаме как тези всичките млади момчета и момичета, когато им се даде правилен тласък, колко много неща могат да осъществят и всъщност колко много таланти просто са невероятни подрастващите и ние сме много обнадеждени за това, което чака България, стартап, света, родината. Има страшно много потенциал, просто хората трябва да си вярват малко повече и да работят малко по-усърдно. Да, и да работят и да си помогнат сами, защото Telerik Академията взето беше нашия опит да се борим с супер преафишираната тема, как няма кадри, как да имаме подготвени и така нататък. И окей, трябва да се направи нещо, по-късно само се оплатим. И го направихме, ние предоставяме безплатно образование и реално чрез един 8-9 месечен интервю процес успяваме да филтрираме най-добрите, най-мотивираните хора, които с обяд получиме вече. Също време обаче ти обучаваш хиляди безплатно, така че окей, те не идват при теб. Това е една страхотна кауза и помагаш на обществото на индустрията като цяло. Дигаш общото ниво, което е изключително важно, защото за да си добре, другите да са добре, средата като цяло е хубаво. Да, съвета ни към нас е пак да повторя, защото е много важно. Независимо дали ще се занимавате със собствената фирма или ще работите в малка, голяма фирма, корпорация, не мъдъка. Това никой не му е помогнал. Хванете нещата в свои ръце, пробайте да ги промените. Се промени, change the organization, но не се оставяйте по течението. С мрънкане никой не е начинал. Тук една книга бихме ми препоръчали, тя се казва Innovator's Dilemma. В нея се обсъжда точно процесите на подмяна, които се случват в различни сектори през различни периоди от време, как компаниите съответно успяват или не успяват да се адаптират към тях. Много интересно книга, не е конкретно свързано с този слайд, така ще сложа някакъв мисли. Тук ми става малко място. Какво става миналата година? Миналата година малко по-агресивно се разраснахме глобално. Разраснахме, сложихме по няколко човека в някои точки на света, които ми бяха интересни. И реално това е нещо, за което ми говорихме, но една от най-големите трудности, които сме изпитвали като организация, е точно как да успеем да създадем модел, който е изключително разпръснат по света, също време да работим като едно, като един екип. Много компании страдат с това. Особено тези, които са се разраснали много на едно место, т.е. това
изведнъж такива фантазират някакво. Много е трудно, като ние така още ден едно сме си доста разпръснати и това ни помага. Но е определено нещо много трудно и тъй като предполагам един въпрос, който ще ни зададете след това е коя е най-голямата трудност и една от най-големите. Една от най-големите е това как да бъдем телери, при положение, че сме на 10 официални офиса, още силно 20 локации, където имаме хора, които работят, как те да се чувстват като част от тази организация, как да знаят всичко, да работят ефективно с другите си колеги. И това цялото нещо да резултира в качество на продукт и в качество на услуги. И културата на организацията да се запази. Тези ценности, които ги имаме ние, които ги имат първите хора, с които сме работили много години, да се предадат надолу. Така че да не се загубят всички тези изводи и хубави неща, до които сме успели да стигнем хората. Най-младите хора в организацията да могат също толкова добре да се справят и с комуникации, с работа, с това да се чувстват наистина добре, полезни и empower. Друго нещо, което е особено важно, особено когато се разрастате, това е използвате данни, които вече в наше време са доста лесно за събиране и анализиране. Защото както поговорката за съди, каквото за мен може да се прави. Поредна наша грешка, почнахме да го правим адекватно много късно. Адекватно дори в момента да го правим достатъчно добре. Това е изключително важно, вече не може да се разчита само на гъд филинг, но с субективно мнение, работете с данните. Вече е лесно, преди 10 години да кажеш, че е толкова лесно. И 2011 година, общо взето всички неща, като принципи, като валюс, продължаваме да ги експлоатираме на пълна пара, фокус върху клиента и върху колегите и страхотна енергия за конкуриране в абсолютно всички пазари, независимо от това дали също наше Microsoft или Adobe, няма значение, намирам нещо, което правим по-добре, изкачаме в боя. Това, което ти каза за колегите е много важно и много хора оценяват колко всъщност е важно. Когато прекарваш по-голямата част от деня си с колегите си, а не дори с семейството си, е редно да влагаш поне толкова усилия с колегите да ти е хубаво да се разбират и тези ценности, които се стремиш да ги прилагаш в собственото ти семейство, да ги прилагаш с хората, с които работиш, защото те вече ти стават като семейство. Аз лично поне голяма част от хората, с които сме работили 7-8 и повече години, ги чувствам като семействата си, вече семейни приятели. Много са се променили нещата и трябва да се стараете да изграждате такива отношения. Това, че нали хората не може ли да бъдат приятели, не може ли да бъдат като семейство на работа, поне нашия опит не го показва и не го вярва. Напротив, те са в добри. Ако имате контрол на върху това, те трябва да бъдат като ваше семейство и заедно да бъдете напред. Да, това е един много претекст към последния извод, който сме извадили към вас. Това е за формулата на успех, формулата на щастие. Няма такава формула. Трябва за вас, вие ясно се дефинирате това, към което се стремите. И ако постигнете, тогава ще бъдете щастливи. Целите не са били да направим огромна компания, огромна организация, по-скоро да работим нормално с страхотен екип от хора в България. И изведнъм грешките, които сме правили преди това, които сме видели, че не работим в предишни места. Просто това негативното, с което сме се сблъскали, но няма при нас. Това не е била целта. Много от другите неща, те са се случили еволюционно. Не е била това целта, където се станали тук резултат от добрата работа на всички хора. С което искам да ви благодарим за вниманието и каним се.
искам да започна с един, може би малко странен въпрос, но логото винаги ми е било интересно, вашето лого, и винаги още по-интересно е било, защо се пише с малко Д. Свижи, има някаква причина, която свързана с културата или някакви ценности на компанията и на вашия екип? За логото аз мога да отговоря. Първо мислихме име на компанията по това време и искахме да даде нещо българско и преглеждахме там имената на български владетели и стигнахме до Хан Телерик, една успешна компания в историята на България. Това е друг въпрос. И сложихме К на края вместо Г и тръгнахме да търсим вече и лого. За лого се ориентирахме, искахме да е някакъв дръбнобългарски символ. И точно този символ го има изделка на един камък в Националния исторически музей. И ни хареса най-много от всичко други. Да, защото ние стало сме имали малко проблеми, защото наречем хора са напитали, окей, това прилича на свастика, прилича на знака на профашистски части в Хърватско и такива неща. Това се приложи дори статия на Википедия, където се обяснява. Това е знака за птица, ако не се лъжа. Олицетворява свобода. Така че, да, да, плодородие. Малко да чисто дизайнерско решение, само че малко проблеми се дадаха, трябва да използва началото на изречението, така че не го спазваме. Не го спазваме и те сега дизайн екипа постоянно написка да работи на логото, но ние понеже имаме сантиментални. Дълга тема. Спрямо, както виждате, по никакъв начин да покоряваме нови и нови
хоризонти, имаме си начини, по които се формират нови тимове, за да се закупуват нови пазари. И едно от най-важните неща за нас винаги е било това, независимо ти по какъв продукт работиш, имаш доста ясен кариер план. Това, че работиш по някакъв по-стар продукт, да не значи, че ти си в някакъв ДДР. Продуктите, те си имат собствен живот, когато умрат, хората почват да правят нови работи, пренасочват се към други неща, но за нас не е по никакъв начин обосновано да имаме хора, които са забравени от нас и от Господа, да работят по някакви неща, от които нас не са. Здравейте, един въпрос, тук съм, да. Става дума за това, че Телерик е известен поне в AUBG, че помага много на всякакви събития, за което съм благодарен и съм сигурен, че има много хора зад, на които сте помогнали. Та въпросът ми е това, какво правите като, за да, като основки към университета или има друга стратегическа цел към компанията, така се каже? Приятно ми е да си видим логото. Това не беше истински отговор. Комбинация много фактори. Носталгията естествено играе роля, но общо взето основният мотиватор е принципа, че за да получиш трябва да дадеш и нали, за да ти се помогне, ти трябва с нещо да помогнеш. Също така, ако не помогне компанията, бизнеса като цяло, кой друг да помогне? Така че общо взето, когато имам някакъв ред, може да се намесим и да променим нещо, правим. Винаги се връща. Не действа никога с някаква корисна цел. Има много инициативи, които нямат абсолютно никаква практическа полза за нас. Обаче, ние вярваме, че добрината се връща и не е ясно кога и по какъв начин това, което си направи до 5 години за някой, ще резултира в нещо друго. Ако не представлява проблем за теб, ако е добро, добри го, защото иначе няма да се случи нищо хубаво в този свят. Мисля, че имаме време за това. Може да имам последен въпрос, ако някой иска да даде нещо. Или мое, ти ги пускаме да... Кои се компанията? Да запиявам. Кои се компанията? Кои са компаниите, с които работят? До клиенти? Има 40-50 хиляди такива и е доста трудно да ги изборим, но почти всички по Fortune 500 компании са наши клиенти. И знайни, и незнайни организации, правителствени, неправителствени, for-profit, non-profit. Това е изключително широка базата от клиенти заради спецификата на продуктите, които правим. Няма някакъв вертикален фокус. Ползват ги и соло девелопери, самостоятелни хора, ползват ги и екипи от стотици хиляди хора. Благодаря. Мен ви, когато ви сме видим, да. Здравейте. Благодаря.